от представяне. Той ще се срещне с Махмуд Паркин. Тоест един след друг два мача с българско участие. И след това веднага в категория до 57 кг е българския кубинец Диас Хавиер, който има един сериозен съперник, впрочем, Овик Огонесян, който видяхме в последните два дни убедително да побеждава своите съперници. Но аз вярвам в Диас, който както вчера, така и онзи ден беше така, доста методичен в изграждането на своя матч и спечели и двата по точки. А в тази категория до 48 кг той миличи по фигурите на двамата, които са на ринга. Санзар Ташкенбай от Казахстан срещу Едмунд Кодян от Русия с синия екипа руснака. Добре, не съм сигурен дали това беше отклон, което направи Кодиан, или просто се придвижваше. И точно в този момент, прощавайте, се размина с удара на съперника. Двамата се вкопчиха. Сега връхлита много здраво Едмунд. Московецът, той от Москва, но според неговия треньор, за да стигне до националния отбор на Русия, е преминал през доста перипетии. Добра игра с краката има неговия съперник. Нито един от ударите на Кодиан не попадна. Доказвам перипетиите, да не трябва да бъде и конкретен. Той е от Горни Карабах и след военните действия там се е преместил в Русия. Иначе арменец по етническа принадлежност. Страхотен. Научен е много добре как трябва да се бие, да атакува. След всека, браво, още един път, но ми се струва, че неговия съперник също е така добре обучен в стила да контратакува и да притиска своите съперници. Дори психически. И не случайно съдиите са решили, че той заслужава 10-те точки. Първият дун бе спечелен от боксера от Казахстан. Ако имаше малко по-силен удар
Гудян Едмон, то нещата биха изглеждали другояче, защото той може да респектира своя съперник, но при него това не се получава. И двамата скачат малко като два стършала. Чудесни навици има. Браво! Още един път. Вижте колко гъвкав е той с тялото си. И време беше да тръгне. Време беше да видим една негова устремна атака. Удар след стоп. Забележка направи да слуша по-добре. А, и официално предупреждение. Жалко. Ако не беше толкова изкусен, толкова майстор в играта с крака Ташкенбай Банзар от Казахстан, тогава може би щеше да се улесни задачата на Гудян, но има срещу себе си един голям майстор на играта с крака и той не позволява да бъде застигнат с тези иначе доста опасни крушета от страна на боксера с синия екип. По този начин надмощието на Ташкенбай се чувства. Именно благодарение на това той е превъзхожда го по отношение на играта с крака. При този начин, който той е възприял да се боксира, може би само с Едмонд Гудян. Ето още един път, директно, изтъпвайки назад. Вижте колко хубаво се завъртя той и в края на краищата Гудян се намери залепен за въжетата. Още един рунд спечелен от Ташкенбай. Има обаче двама, които са дали рунда на Гудян и това са естонецът и българинът. И българините е Евелин Иванов. Всичко зависи от гледната точка. Едва ли някой съдя ще каже да, сгреших. Говорим за съдя по бокс, нали? Много бързина е необходима на боксерите, особено тези от ниските категории. Впрочем, и за големите категории, за тежките категории, също това е голямо предимство. Да си бърз, това е може би едно качество, което, на което и на тренировка се обръща много внимание. Но въпреки това винаги е недостатъчно. Не случайно боксерите тренират доста кратки тренировки, интензивни преди състезания, просто за да се изостри тяхното чувство за бързина на реакцията. Не.
вече намаля и агресията на Годиан. Как добре се измъкна. Браво, още един път. Ташкент Бейн направи. Да, много добър боксер е Ташкент Бейн. И ние ще видим един чудесен финал в тази категория. Украинеца, който се би преди малко, видяхме го. Също един боксер така с много стил подбран за себе си. И този, който най-вероятно ще бъде победител в този матч, едва ли в последната минута може да има някакъв обрат. Много е пъргав, казаха с краката. Дърпа се бързо назад и всеки момент е готов да контрира. Това е определено едно много, много добро качество, много полезно, за да бъдеш добър боксер. Страхотен. Добра, още един път. Десен лев в главата, изтегляйки се назад. Отново десен лев. Да, ако беше борба, може би Едмунд би имал известни предимства. Тогава не е нужно да скъсяваш дистанцията, защото ти през цялото време си се вкопчил в съперника. Но в бокса е по-трудно. Да скъсиш дистанцията, не че боксът е по-труден спорт от борбата. И двата спорта, ако искаш да си сред елита, трябва много да тренираш. Грешка вероятно е станала. Не. Три на два гласа.